За нашата нема чо от внучките ми тука. Това ще го направя, ако се е от ник. За ногата от Борка, она ми поможе, школската, ако беше она, ке ми я сеча ногата. И шо съпругата, она маленко дете да се разправят, додали не иде. Сега па и мема закачи, маленко дете и мене не може, мен не може да ми изтолкува. Користите ли социална помощ? Не. Що ви кажа? Не сме вика, не сте платили, вика. Не сте платили. Абе аз, тогава ни от сега, челяк да знае, като ти пръко нивите и социалните като едно време. Аз ще плата социалното. Нивите не ни платя. Социалното си, сега социалното ми одаше. А аз нивите платих. Нивите одат, социалното, но пари ми потара. Како преживувате? Абе как преживуваме нашите децата нашата? Они нашата. Колко толкова нашата 5-10 динара от никъде. Струя колко време немавте? Струя немаваме нашата 17 години. Здравствено, како користите? Здравствено. На приватно. Ние сме на приватно. Али си взимаме лекарства, що ни препишуват, дали е държавно, дали е приватно, ние си ги плакиме. Лекарствата ще ги взимаме, ще ги приемаме. Що ви е потребно сега? И сега на нас ни е потребно само за мен и за него да си изкарат здравствени книжки, защото нема ни он, ни аз. Оно имаше от по-напред ти зелените. И аз имах стара от по-напреди, а тук не съм видяла веќе здравствена книжка никако, само лична карта една. И помощ, ако сака да се дава на него и на мене, на двоиците да примем или он на него или само на мене, освен ако го приемам ако със случайен, социален таков случай, може да приема, например, освен него, да добие нещо помощ, под социален. А потребна ли му е помощ? Треба му. Ако сега как ще гледам, треба му помощ. Абе, що скапи апчина, скапа? Абе, ще е скапи апчина, инекции, немаме пари, колко имаме, толкова не го оставаме без лекарства. Си ги взимаме.